Здравейте, драги приятели! Аз съм Калоян Гичев, предаването е Доброхран по здрав живот и в този брой, в този епизод ще ви покажа една много любима моя рецепта. За пръв път я видях, когато бях на гости в Добростан при Дани и Калин. Рецептата е за сирене от слънчоглед. Може да го наречем крема сирене от покълнал слънчоглед. За приготвянето ще ни е необходим покълнал белен слънчоглед. Ето в този буркан. Как се покълва? Може да видите линка в отдолу. Ще сложим линк към страница в Здрав живот, в която със снимки е описано как да си покълвате слънчоглед. Вода. Небелен сусам. Може да използвате и сусамов тахан. Лимон. И за това ще ни необходим блендер. Започваме с смилането на сусама. Слагаме го. Зависи от количеството, което ще приготвяме. Да кажем половин кафяна чашка. Така, затваряме блендера и пускаме. Още веднъж. В зависимост от качествата на блендера, това може да ви се получи успешно или не. Разбира се, може да смелите сусама в кафемелачка. Така, с този блендер успяхме да го смелиме. И преминаваме по-натам. Ще използваме около половин лимон. Като тук има два варианта. Единият е да сложим лимона белен, както ще го направя, а другия да изцедим лимонов сок. Ето, виждате, така избелвам горната част на кората. Това може да предизвика една лека горчива нотка, но вече е въпрос на предпочитания. Аз често така го предпочитам. Така. Слагаме лимона. И около половин буркан, пак зависи какво количество ще правите. Даже няма и половин буркан. Покълнал слънчоглед. Слагаме блендера. Така. И сега имаме радостта да работим с доста хубав блендер. Той има бутало. Ще видите, с това бутало ще успея да направя доста по-гъст, доста по-гъсто крема сирането. Благодарение на това, че буталото е така изчислено, че то не стига до ножовете, а мога да бутам надолу смляното. Разбира се, може да се наложи да сложи малко вода. Ако вашия блендер не разполага с такова бутало, може да сложите малко повече вода. А дори сусама да не го слагате както мене веднага, а да го сложите най-накрая за сгъстяване. Започваме. Така, сега е необходимо да добавим малко вода. И продължаваме. Thank you.
поглеждаме да видим резултата. Бих казал, че сме почти готови, но ще сложим още съвсем малко вода, за да стане кремасирането съвсем кремасиране. Виждате, сложихме около една трета от тази чаша. Тя е около 100-150 мл, значи сме сложили не повече от 50 мл. Мисля, че сме готови. Дегустация. Точно. Много добре станало. Сега ще ви покажа резултата. Този сос може да го използвате за най-различни неща. Да го слагате към салати, да нарежете в него копър и краставица и да стане веган салата снежанка. Така. Виждате, получил се доста гъст. Сега ще ви покажа и по-отблизо. Цветът е бял, като ако престои повече време, може най-горния слой да потъмнее. Може да го съхранявате по-дълго време в хладилник. Рецептата е доста проста. Виждате, бързо се прави. И имаме един много хубав резултат. Така, получило се като извара. Пак ви казвам, възможността сосама, след като го смелите, да го извадите и да го добавите сега накрая, е такава, че ще го сгъсти допълнително още, ако имате такава нужда. Вярвам, че тази рецепта, която съдържа покълнал слънчоглед, суров небелен сосам и лимон и малко вода, е доста... доста проста и в известен смисъл здравословна, понеже съставките, които съдържа, всичките сами по себе си са натурални, а покълналият слънчоглед при покълването така се получава, че има увеличаване на някои полезни вещества, ензимите също се повишават и освен това съдържанието на вода е по-голямо, т.е. мазнините са по-малки. Това е важно, все пак имайте предвид, че това е храна с високо съдържание на мазнина и е добре да го съчетавате с зеленчуци, с едни хубави вкусни салати. Надявам се рецептата да ви е харесала. Пожелавам ви да я опитате и всичко най-добро до следващия път!